Годишната инфлация в България се забавя рязко през януари тази година до 3,8% от 4,7%, като спада от 4,7% месец по-рано, сочат данните на Националния статистически институт. Това е най-низката инфлация в нашата страна от август 2021 година насам. Средногодишната инфлация за периода февруари 2023 януари 2024 достига 8,4% спрямо периода февруари 2022 януари 2023 На месечна база инфлацията се повишава през януари с 0,5% спрямо предходния месец, когато е нараснала с 0,3 на 100. За месец най-голямо е увеличението на цените в потребителските групи жилища, вода, електроенергия, газ и други горива, както и при хранителни продукти. Намаление е регистрирано при цените в групата облекло и обувки и в транспорта. Хармонизираната инфлация според общите европейски стандарти през януари 2024 се повишава с 0,2 на 100 на месечна база, докато хармонизираната потребителска такава на годишна база спада рязко до 4% от 5% през декември 2023. -та. Хармонизираният индекс на потребителските цени е един от ключовите критерии за ценова стабилност и за присъединяването на България към еврозоната. Индексът на цените в малката потребителска кошница се повишава през първия месец на 2024 се 1,3% спрямо декември миналата година. Премиерът академик Николай Денков смята, че на България и е нужно, цитирам, още малко време, за да отговори на критерия инфлация за влизане в еврозоната. Това обясни той, отговаряйки на журналистически въпроси в Министерски съвет. Към момента България не отговаря само на един от мастрихските критерии, а именно ценовата стабилност или с други думи инфлацията. Ние сме отличници по три от 4 показателя, които имат значение. Дълг, курс на лев към еврото и дефицит. Единственият показател с проблем е инфлацията, която е свързана с външни причини, коментира академик Денков. По принцип доклада се публикува през юни, но заради европейските избори тогава се обсъжда вариант това да бъде направено по-късно, което ще доведе също и до по-късното му разглеждане, което е в полза на България, тъй като с всеки изминал ден инфлацията у нас се забавя. Този доклад е важен, защото той ще сравни инфлацията на България с страните с най-низка инфлация в еврозоната, добавя премиерът. До сега подобен извънреден доклад е искан само веднъж през 2006 година. Ако се запази традицията и докладът бъде публикуван през юни, в случай, че България не отговаря на критериите, страната може да поиска извънреден доклад на есен, като целта е до тогава българската инфлация да се доближи максимално до тази в еврозоната. Агенцията за търговия и развитие на САЩ анализира възможност за финансиране на предпроектното проучване по пилотния водороден проект за подземното газово хранилище във врачанското село Чирен. Това съобщават от оператора на съоръжението Българ Трансгаз. Компанията работи по бъдещето развитие на преносната инфраструктура за водород към съседни страни, както и за адаптиране на съществуващата газопреносна система за работа с водородно-газови смеси. Реализацията на този проект за производство и използване на зелен водород за технологични нужди в съоръжението на газохранилището Чирен ще намали емисиите на парникови газове и ще допринесе за постигане целите на декарбонизация. През септември 2023 г. в САЩ беше подписан меморандум за разбирателство относно проекта между Българ Трансгаз, Глав Българ Строй и американски и италиански компании. В документа първата предвидена стъпка е предпроектно проучване, което ще покаже техническите възможности за реализацията на идеята. Предвижда се произведеният зелен водород да се използва като гориво на площадката. Президентът на Европейската централна банка Кристин Лагард заяви в четвъртък, че економическата активност в еврозоната е била, цитирам, слаба през 2023 година и подчерта, че постъпващите данни продължават да сигнализират за потисната активност в близко бъдеще. В реч, изнесена пред Комисията по економически и парични въпроси на Европейския парламент, че продължаващият процес на дезинфлация има изгледи да продължи постепенно и през 2024-та, тъй като въздействието на миналите шокове изчезва, а строгите финансови условия или политиката на високи лихви спомагат за потискане на инфлацията. Шефът на ЕЦБ също така посочи, че банката трябва да поддържа лихвените проценти на високи нива за достатъчно дълъг период, за да гарантира, че инфлацията ще се върне своевременно към целевото ниво от 2%. Тя подчерта, че Централната банка ще продължи да следва подход зависим от данните за определяне на подходящото ниво и продължителност на затегната парична политика.